мислех, че ще се завърна в семейния бизнес и че се занимавам с дърво, но с годините то си дойде. Фабриката е разположена в Банско, подножието на Пирин планина. Това играе голяма роля в насоката на дървообработка, понеже сме заобиколени от дървета. Дървото е неизменна част от живота ни. Още от векове назад нашите предци са се занимавали с това. С времето започнахме да търсим нови хоризонти, да приемаме странични поръчки и горе-долу в същия период, преди около 2 години, на хоризонта се появиха пулвиск и започнахме да произвеждаме дървени урни за тях. Според мен тръгна доста успешно. По-специфични неща, които изискват повече внимание към детайла. Поставят доста предизвикателства върху производството и начина, по който да се направят така, че да бъдат функционални. Материалите, които използваме, е само висококачествено орехово дърво, като използваме различни комбинации. Самото дърво със своите форми, със своите шарки придава една уникалност на всяко едно изделие, независимо, че на външен вид, като размери, те са почти еднакви, визията на всяко е различна. И всеки човек може да намери в него нещо лично. В времена, в които масовото производство е доминиращо, ние успяваме да запазим едно по-бутиково производство, където можем да отделим повече време на детайлите, да вложим повече ръчен труд. Ние се опитваме да използваме дървото почти на 100%. Отпадъка, който е от тези стелажи, се отива на пелети, така че почти безотпадна технология. Едно от любимите неща ми е да създавам нещо с ръцете си и да го виждам този продукт. Не се възприемам като артист, нали, от някаква голяма величина, но дървото ми дава свобода да творя нали, по моя си начин. Приемам го като глина, която, нали, мога да моделирам. Пътят ни е послан от традицията на региона и се радваме, че можем да го продължим и да го оставим и за идните поколения. So somehow I